уважаеми преподаватели, скъпи студенти, тук и в другата зала. Първо искам да благодаря за поканата да бъда гост на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Едно образователно и научно средище с богати традиции и национална значимост. Пътувайки за насам, чета новините и така виждам, президентът ще чете лекция в Пловдивския университет. Не съм дошъл нито да чета, нито да изнасям лекции. Дошъл съм, за да споделя с вас някои свои мисли, да чуя вас, да обменим мнение. Защото гласът на вас, младите, е най-важен в дебата за бъдещето на България. Особено съм впечатлен от това, което прочетох в вашата мисия, че принципите, един от основните принципи на университетската идея, това е изграждането на модели за публично гражданско поведение. Мога само да ви поздравя за тази амбиция. Защото на практика всеки един университет се явява мини-модел на бъдещето. И за да бъде ползотворен този модел, трябва да има дебат. Дебат, в който да се открояват проблемите, да се генерират и отстояват идеи, да се търсят рационални решения. Това, между другото, е призвание на всеки един университет. Затова искам още веднъж да благодаря на ръководството за тази възможност за днешната среща да бъда част от вашия дебат за бъдещето на България. Когато говорим за бъдеще обаче, трябва да сме наясно каква е нашата отправна точка, от която тръгваме за това пътешествие в бъдещето. Затова е от изключителна важност да си отговорим на въпроса къде сме ние. Къде сме ние спрямо нашето минало в регионален и европейски формат? Къде сме спрямо водещите световни тенденции за изграждане на конкурентоспособни икономики и проспериращи общества? Зная и е нормално един такъв въпрос да има винаги пристрастни политически интерпретации. Но е много важно ние да се учим да бъдем изключително обективни, когато отговаряме на този въпрос. Ако се сравним с България от преди 30 години, ще откроим много успехи. Имаме демократична конституция. Имаме европейски тип институции. Пазарна икономика. Интеграция в международни организации. Ежедневно слушате за стабилност, икономически ръст и освоение евросредства. В същото време обаче виждате, че неудовлетвореността в обществото расте, а протестите вече стават ежедневни. И каквито и успехи да се изтъкват от отсрещната страна са унизително ниски пенсии, ниски доходи и хиляди бедни и неграмотни. България не само заседна на дъното на Европа, но и ние значително изостанахме от бившите социалистически държави, с които преди години споделихме сходни условия. По ключови показатели, като доходи, смъртност, бедност, престъпност, корупция, неравенства, свобода на словото, България всъщност се нарежда до редица държави от субсахарска Африка и все по-трудно се вписва в европейският пейзаж. На практика България проигра голяма част от възможностите, които предоставяше членството в Европейския съюз.
Така че ако търсим някаква работеща формула за нашето бъдеще, ние преди всичко трябва да създадем отговор на въпроса защо и как стигнахме до тук. Преди известно време президентството организира кръгла маса на тема неравенства и бедността в България. Много успешен форум. Взеха участие видни представители и на изпълнителната власт, на синдикатите и работодателите, на академичните среди, признати експерти. Чуха се много задълбочени доклади. Изнесоха се тревожни статистики. Посочиха се несъвършенствата в икономическия, финансовия, социалния модел, в системата на образование и здравеопазване. Чуха се и много разумни и рационални неща. Представиха се ефективни модели, които работят в други държави. Имаше така и изказани мнения и убеждения, че виждате ли, ако пипнем пропорциите на бюджета, или пък ако променим данъчните ставки, или пък механизма на клиничните пътеки, и България ще се оправи. Слушайки всички тези безспорно верни и полезни неща, си дадох ясна сметка, че всъщност проблемът не е в борбата за цифрите. Защото остава глобалният въпрос. Защо сме бедни и все по-изоставащи с растящи неравенства? Защо нашите модели са нискоефективни? Защо не внедряваме у нас модели, доказали своята ефективност в други държави? Слушайки също така дебатите на тази кръгла маса, се сетих за една книга. Може би някой от вас се е чели. Защо нациите се провалят? И споделих пред участниците от кръглата маса впечатленията ми от тази книга, ще го направя и с вас. Първо, дали този доста обемен труд има някаква научна стойност или просто обществено популярна, ще прецените вие, експертите в тази зала. Но тази книга е едно задълбочено и детайлно изследване на причините за бедността и упадък по света, от древността до наши дни. В тази книга се посочва и възникването и развитието на така наречените инклюзивни, т.е. приобщаващи политически и икономически институции в Англия, основани на демократичните принципи и широкото участие на гражданите в тях. Също така този тип институции създават условията за възникването на индустриалната революция и развитието на техническия прогрес, който от своя страна води до просперитет. Защо ви го казвам всичко това? Защото в тази книга се налагат два много важни извода. Първият извод е, че там, където има инклюзивни, т.е. приобщаващи икономически институции, има прогрес и просперитет. Там, където икономическите институции са екстрактивни, т.е. изключващи, имаме бедност и упадък. И още един важен извод – типът на икономическите институции се определя от характера на политическите институции, защото те са водещи. И инклюзивните политически институции раждат инклюзивни икономически институции. И обратното, екстрактивните политически институции водят съответно до екстрактивни икономически институции, бедност и упадък. И сега да ги разгледаме малко двете. При инклюзивните политически и икономически институции
Гражданите са широко представени в управлението и налагат ефективен контрол и ограничения върху управляващия елит. И неговата основна цел е благоденствието на обществото. Налице е централизирана държава, но отбележете, централизирана държава не означава авторитарна държава. Тази централизирана държава защитава правата и собствеността на своите граждани и гарантира тяхната сигурност. Тя налага ефективни данъчни и социални политики и гарантира достъп до образование и здравеопазване. При този тип институции абсолютен приоритет са образованието и инвестицията в човешки капитал. Защото те са задължително условие за ускорено развитие. При този тип институции има прозрачност на харчене на публични средства, има отчетност и отговорност. Стимулират се иновациите, технологичното развитие и творческото разрушение. Хората при такива институции забогатяват от ефективна организация на труда, иновации и конкурентна способност, които са основният двигател за развитието на обществото. Стимулира се свободата на медиите като необходим коректив на властта. А сега за екстрактивните политически и икономически институции. При тях гражданите са слабо представени в управлението, а управляващият елит е безконтролен и личното облагодетелстване се превръща в негова основна цел. Държавата е слаба и не може да гарантира правата, собствеността и бизнеса на своите граждани и да гарантира тяхната сигурност. Инвестициите в образование в човешки капитал не са приоритет, а се търсят всевъзможни проекти с спорна обществена значимост и с съответни схеми да се източва публичен ресурс. Вместо той да отива с инвестиране, както казах, в образование, в човешки капитал, в стимулиране на иновации и технологично развитие. Налице е съпротива към творческото разрушение. Явно сте запознати и знаете, че творческо разрушение означава такова технологично нововъведение, което да дава силен тласък за развитието на обществото. Такова може да бъде, да речем, в наши дни, говоря, електронното управление. А съпротива към творческо разрушение означава дълги години да се търсят оправдания и причини да не се въвежда такова електронно управление, защото то води към повече прозрачност. При такъв тип институции няма прозрачност при харченето на публични средства. Няма и отчетност и отговорност. Част от хората забогатяват чрез обществени поръчки от публични ресурси, като поставени лица във фирми, близки до властта, вместо да забогатяват, както вече посочих при другия тип институции, чрез иновации, ефективна организация на труда и конкурентна способност. Медиите при такива институции са потъпкани, за да осигурят комфорта на управляващите. Сега, къде се намира България? В тази координатна система вие можете да прецените сами. И аз мисля, че е достатъчно ясно. Нашите институции закърняват. Гражданският контрол над тях е неефективен. А разделението на властите драстично се нарушава.
решаването или излизането